Добър вечер, уважаеми господин министър, уважаема госпожо Димитрова, уважаеми господин Дънишки, дами и господа, скъпи приятели, колеги. За мен е огромно удоволствие и чест тази вечер да имам възможност да ви приветствам тук, в зала Средец на Министерство на културата. 2021 година е особена година за Национален дарителски фонд 13 века България. През цялата година ние честваме една годишнина, 40 години от създаването на фонда. Само надеждата ми, че ще мога да участвам в преуспяването и величието на отечеството ни, ме прави да умра спокойно. Това са слова, написани от един велик българин, от един велик дарител – Евлогий Георгиев. Национален дарителски фонд 13 века България припозна тези слова за своя мото. Те са на нашия сайт. Но аз мисля, че от самото си създаване фондът издържа и укрепва и развива своята мисия. А тя се съдържа именно в тези слова. Жестът да дариш е, струва ми се, най-благородният и най-високият като мисия и като дейност. Ето защо Национален дарителски фонд 13 века България вече 40 години подпомага, укрепва и организира дарителската дейност в сферата на културата, в сферата на науката и образованието, в сферата на здравеопазването, в социалната сфера. Да, той има един изключително широк периметър на действие. През всичките тези 4 десетилетия над 80 000 дарители са направили своите щедри жестове чрез фонда. Над 250 обекта с национално и обществено значение са били построени, възстановени или са били обогатени колекциите на музеи и галерии, именно чрез дейността на фонда. И затова днес ние смело се изправяме пред вас и казваме да, фондът продължава да работи. Всичко това, което успяхме да реализираме през тази година, успяхме синтезирано да представим пред вас в няколко пана. Успяхме да дадем поредната награда национална роман на годината на Георги Господинов. Успяхме да реализираме за първи път онлайн Международен младежки арт-фестивал и бяхме поздравени със специално приветствие от ЮНЕСКО. Между другото, фондът е единствената по рода си организация в България, която е със статут на официални отношения с ЮНЕСКО. Това е изключително признание за нашата дейност и аз се надявам те да бъдат подновени за още един 6-годишен период напред. Успяхме да създадем нов дарителски сайт, който нарекохме Кауза.бг. На този сайт кампании дарителски с обществено значение могат да бъдат организирани и могат да бъдат реализирани. Освен това, издадохме книгата Добри за първи път на български език. На 1 юни я представихме пред българската публика. И тогава специален наш гост беше вице-президент на Република България, госпожа Илияна Йотова. И бързам да подчертая, че първата институция, която дари книги от този роман,
на дечица от Гърция, на български деца от Гърция е именно президентската институция. Бих искала да изтъкна и още един факт. В нашият управителен съвет член е и министърът на науката и образованието. Академик Денков беше този, който пръв ни подаде ръка и благодарение на неговото съдействие 300 книги от Романа Добрис вече заминаха за неделните училища и младите българи в чужбина ще имат възможност да прочитат тази книга. Създадохме една книга, която е посветена на 40-годишнината на фонда. Тя е тук за вас, ще можете да я разгърнете, да научите повече за историята на фонда. Защо избрахме именно Найден Петков да бъде творецът, с чиято изложба да закрием своята юбилейна година? Тук ще цитирам доцент Ружа Маринска, която е дългогодишен директор на Националната галерия и разбира се преподавател на всички нас. Найден Петков е поетът на българската живопис от втората половина на 20 век. Това пише доцент Ружа Маринска в книгата от поредицата Съвременно българско изкуство «Имена, посветена на Найден Петков». И тази поредица се издава от фонд 13 века България. Аз благодаря на доцент Маринска, че е тук заедно с нас. Мисля, че изследовател всеобхватен и толкова дълбок като нея на българското изкуство, след като дава такава оценка на Найден Петков, всички ние какво друго бихме могли да кажем. Наистина Найден Петков е едно от най-големите имена в българското изкуство на 20 век. А фактът, че той дарява прекрасни 8 платна от един от най-чудесните периоди в своето изкуство на Национален дарителски фонд 13 века България, сам по себе си е показателен. Ето защо можем само наистина да се възхищаваме не само на дълбочината на това изкуство, но и на щедростта на неговия автор. Аз бих искала да благодаря на екипа на Национален дарителски фонд 13 века България за тяхното самоотвержено участие в всички безумни идеи, които ни хрумваха през тази година и за това, че успяхме да ги сътворим и реализираме заедно. Благодаря за домакинството, великолепното, чудесно домакинство на Министерство на културата, за това, че приюти тази прекрасна колекция тук в галерия Средец. Благодаря на министъра Танасов, че е тук заедно с нас. А сега ви позволете да дам думата на госпожа Милена Димитрова, която ще прочете приветствието на госпожа Илияна Йотова, вице-президент на Република България. Добър вечер, благодаря ви. Това е поздравителен адрес, адресиран до госпожа Слава Иванова, изпълнителен директор на Националния дарителски фонд 13 века България. Уважаема госпожо Иванова, тази вечер ни събира прекрасната изложба от пейзажи на Найден Петков, а картините тук са част от съкровищницата на Националния дарителски фонд 13 века България. Поздравявам ви за избора да увенчаете 40-та годишнина от създаването на фонда с дареното емблематично творчество на художник с толкова разпознаваем почерк, неразделен от историята на българското изкуство през втората половина на 20 век. Бил е не просто живописец, а широко скроен човек с отворени сетива и чувствителност, казват съвременниците му. По думите на критиците, Найден Петков борави с багрите и нюансите като музикант, с мажорните гами и даже като цял оркестър. Връщам поглед обаче към достойно отбелязания юбилей на Националния дарителски фонд. Екипът му, начало с вас, през цялата 2021 година, която изпращаме, приятно ни изненадваше с изобретателни събития,
агресивни към различни публики от цялото ни общество, с плодени по отношение и вдъхновение. Извадихте 40 от най-невероятните и скъпоценни съкровища на фонда – минерали, унция злато, библиотеки, нотни ръкописи, музикални инструменти, колекции, картини. Разлистихме и специален каталог за годишнината. В слънчевите дни на моста на влюбените разгледахме с вас и с стотици хиляди столичани 40 фотопана с емблематичните дарения във фонда. Поздравявам ви за умението да подготвяте не само изложби и събития като днешното, а и национално достойни чествания, които вадят на показ пред света и пред нас българите нашата непреходна култура и щедрост. Фондът има заслужен принос и за укрепването на културното ни наследство и извън пределите на България. Това е поне третата обща насока в работата ни, надявам се и през следващите години да посветим усилията си да приобщаваме българите по света с държавническа мъдрост. Филателната марка, която ще бъде валидирана тази вечер, също е стилизиран образ на изправения лъв, близък до нашия герб и едновременно изящно произведение на изкуството. Същия стил и гордост се откриват и в поканите, и в новините за фонда, и в очакваните новогодишни поздравления. Отправям към вас и към екипа на фонда най-топли и сърдечни пожелания за Бяла Коледа, за силна и плодотворна 2022 година. Бъдете здрави, желая ви успехи, оставаме заедно. Илиян Йотова, вицепрезидент на Република България. Наистина, безкрайно благодаря за тази висока оценка. Господин министър, бих искала да ви предоставя възможността. Дали ще момент? Да стане ми колкото ние. Така, добре? Чудесно. Уважаема госпожо Димитрова от кабинета на вице-президента на Република България, уважаема госпожо изпълнителен директор на Националния дарителски фонд 13 века България, уважаеми господин главен изпълнителен директор на Български пощи ЕАД, уважаеми госпожи и господа. Вълнувам се да застана тук сред вас, вече като домакин в престижната галерия Средец на Министерството на културата, за да отбележим заедно 4 десетилетия от основаването на Националния дарителски фонд 13 века България през 1981 година. Вълнувам се толкова много, защото дарителството е кауза, близка до моето мислене и светоусещане, лично моя кауза, която винаги съм популяризирал и насърчавал, където и да се намирам по света. За мен дарителството е онзи акт на искрена щедрост от сърцето и душата, който носи с добрината си двупосочна радост и има изключително голяма добавена стойност за неговия получател, за самия дарител и за обществото. Ако погледнем назад във времето, ще видим, че нашите предци винаги са били хора с големи сърца. Българинът винаги е бил съпричастен и състрадателен, а неговият дом традиционно отворен гостоприемно не само за приятели, но и за всеки нуждаещ се. Затова и не е изненадващо, че като кулминация на развиващото се всебългарско дарителско движение, то се институционализира във формата на единствена по рода си държавна обществена организация за дарителска дейност у нас. Учреден по повод честването на 1300 години от създаването на българската държава, с мисията да ни доближи до визията на първите български възрожденци, фондът обединява щедрия принос, усилия и воля на стотици хиляди дарители и чрез тях участва в създаването на и развитието на редица значими национални обекти на културата, просветата, науката, здравеопазването.
Така през възраждането българските родолюбци чрез дарения изграждат наша собствена уникална просветна система, която стъпва на основите на широка мрежа от читалища, манастири, читалища, обществени институции, национални и регионални музеи и галерии, църкви и манастири, монументи, посветени на българската история, възстановени паметници на воинската слава. Днес ние вървим по стъпките на нашите предци, защото знаем, че историческите изпити, които ни поставя животът, могат да се вземат успешно само от народ, който е просветен. Щастлив съм, че в Министерството на културата ще имам възможността да работя още по-активно и на по-високо ниво за развитието на дарителството в България. Надявам се да достигаме все по-често с посланията си и до чуждестранни дарители, и до възможно повече наши сънародници, включително зад граница, защото зная, че можем да бъдем сплотени и силни като общество, дори да живеем в различни точки по света. Защото обичта към род и родина проличава в всекидневните ни дела. Благодаря на вице-президента на Република България, госпожа Йотова, на изпълнителния директор на Националния дарителски фонд 13 века България, госпожа Иванова, на главния изпълнителен директор на Български пощи ЕАД, господин Дънешки, на екипа на Министерството на транспорта и съобщенията за това, че отбелязваме по подобаващ и паметен начин този значим юбилей на фонда с прекрасната изложба, дарена от самия и автор, големия наш живописец Найден Петков, с валидирането на специалното пощенско издание, посветено на 40 годишнината. Надявам се, че тази изложба ще успее да вдъхнови още много хора да дарят част от средствата, изкуството или пък времето си. Защото дареното днес е инвестиция в нашето общо утре. Пожелавам успех на изложбата и честит 40-ти юбилей на Националния дарителски фонд 15 века в България. Благодаря ви! Сега ще имаме едно изключително приятно задължение с министър Атанасов, който е и председател на нашия управителен съвет. Обикновено на такива чудесни годишнини връчваме почетния знак 13 века България на изявени личности, свързани с дарителството. На последното си заседание нашия управителен съвет взе решение да връчи почетния знак 13 века България на доцент Михаил Малеев, дългогодишен директор и пръв директор на Националния музей Земята и хората, който прави толкова много за създаването и утвърждаването на този музей, на този прекрасен музей, на който всички се радваме, и млади, и стари. Великолепен музей с великолепна колекция. Но господин Малеев е и дарител на същия този музей. И ние имаме пълното основание да му връчим нашия почетен знак. Господин Малеев, моля, заповядайте. Длъжник, че съм бил
благословен от Бога да си върши своята работа, че има самочи, с които виждам камъните, нещата става дума, които малко хора могат да ги видят и ги разбират. И че главно съм бил късметлия в този труден живот на геолог, когато за Северния полярен кръг, в пустини, в какви ли не трудни условия, аз съм имал късмета да не да оцелявам, а да бъда жив и да си върша работата успешно. И всичките тия така неща, подаръци, аз не съм от съдбата, аз не съм ги приемал като дар, а като заем, който трябва цял живот да се върши, да се връща. Заем към майката земя, заем към България, към родината, заем към родителите, към учителите, към колегите, с които работя. И връщането на този заем никога не съм го възприемал като някаква тежест. Аз съм го правил с любов, защото безкрайно съм си обичал работата и дори сега, когато силите вече намаляват, аз му говоря,